Здравейте хора, аз съм Phantom Gamer HD и това е ButterPP с Pro 3, Pro 4 сет съм. Това ще бъде информативен клип, който няма да бъде много дълъг, но както виждате тук горе, ето тук, няма абсолютно нищо, което да пише Bandicam или нещо подобно. Това, което видяхте преди малко, беше новото ми интро, което си направих. Да, кефете се, викайте ура, защото значи тук има няколко педераси, няма да им споменам имената. Звъни ми един приятел. Така, в момента мога да ви кажа, че това ще бъде изцяло информативен клип, с който ви благодаря за 17-те абоната. Вече снимам с Camtasia Studio 8 и за тези 17 абоната ви бях обещал, че ако направя близо 20 абоната, ще правя по-дълги клипове. Ето, обещах ви и вече почвам да правя по-дълги клипове и ако направя 30 абоната, вече започвам да качвам редовно. Няма да имам времето, но пък ще се опитвам. Да. Викат ме в един факшън. Да. Ето, джойнах. Чайте са, кажете хай на вас. YouTube. Така. Да ви кажат пълно така здравей, защото сте големи пичове и вие ми дадохте тези 17 сабскрайбъри, за които благодаря ужасно много. Ето, двама човека ви казах хай. Преди малко бях скочил в пипи дупката, но клипа се беше прецакал, за което много ме издразни, но ще се постарая да има друго пипи. И реших, като се прецакал клипа, поне да направя едно така информативно клипче. Това е единствения сервер, който най-много цъкам. Очаквайте скоро, не скоро, то ще бъде след малко, сигурно след 3-4 часа, ще ви излезне ново клипче, което ще бъде в минигеймс сервер. Сигурно ще играем Survival Games или ще играем нещо така друго. Ето, това е човека, с който играя. Предимно той снима, да, той има малко повече сабскрайбъри от мен, той има 20, аз имам 17, не знам дали 17 може да стане ли повече. Искам супер много да ви благодаря за тези сабскрайбъри, не са много, но пък за мен това е нещо ново и не вярвах, че ще стигна до тук. Ако пък направя 100 сабскрайбъра, хора, не знам какво трябва да ви давам. Сигурно на всеки от вас трябва да давам гиф код, което са много пари, но може да направя някой giveaway на Minecraft гиф код. Да, или на някой премиум акаунт. Къде да знам, може, а може и да не може. Допреди малко бях в факшена PP Battle, но просто постоянно казват, че са ни изглифали холма. Хора, кажете ми как да живея, като постоянно оставам без айтеми. В момента съм с някакъв Pro 3 сет и Upgrading 3, който нищо не става. Имам някакви бъдърболове вътре, които трябва да ги продавам. Ето тук са. Един слаб, друг и един Sharp 3 меч, който го продавам. Продавам този Netherward тук. Това голд си го пазя, защото си купувам голд. Да. Тоест, продавам много неща за голд. Който иска да се запише. Да. Правят си рекламки. След това ще видя какво правят. Да, скоро ще организирам аз една томболка с доста легендарки, доста сетове. Ще има, според мен, 3 печеливши, но да не издавам. Да. Това беше информативният клип от мен. Аз бях Phantom Gamer HD и това беше вода. А това е някакъв човек, който има въдичка. Я да го видим как се казва. Това е Microid Voice 2002, който
де да лови риба при мен. Да. Найде да завършим заедно клипа. И да, това бях аз, 100-метна въдица, с която ще ловя рибка. Ето, ловим рибка и да. Ето, ловим си рибка. Да, сега ще се наям. И да, хора, благодаря. За което пак ви казвам още едно голямо благодаря. Да. Да. Сега да ви покажа. Аз май не съм ходил в тази база. Сега ще отида и ще ви я покажа. Май не съм правил клип. В смисъл съм ходил в тази база, но не съм ви показал клип. И сега ще видите. Така. Да, тук има спаунери, от които падат зомбита, скелетчета, клипърчета. Тук няма нищо, съответно. Тук няма нищо полезно. Тук има Fire Protection 3. Тук е спитки. Да, това е струмича. Струмича. Да. Да, няма много работи. Тук е една един енчрум, аз па една енчрум. Да посадим малко недърварят, защото са бедни. Бедни са хорицата. Да, не мога. Естествено, че не мога. Сега ще видите как тук падат мупчетата. Ето падна. Това не знам какво беше, това май беше... Не знам. Аз не знам какво беше. Добре. Айде да направим едно ПП. С някакви айрон брони. Да. Това ще видим. God. Дай ми права. Факшена не е негов. Аз като каза ги оставя, да, ще бъде много логично. What the fuck е? Вчера така си загубих едни ендеррайтни. Преди 10 дни изтрил хака. Някой бил с хак. Да, ето сега ще вземем някакви априлки и отиваме събим. Protection 3, Breaking 3, Fire Protection 3. Да. Имам едно екстра сърце. Добре, ще дигна на човека. Сега. Дигни ми ранка. Ден беше, нали? Да, и в момента снимам, да знаеш. Кажи хай на YouTube. Хай. Да. Лак. Да, знам и аз го усетих. Особено лар. Не бе, що така лагна? Не, ама то лаги верно. Дай ми някакъв ранг да направя малко по-шен. Айде. Промоте, промоте. Промоте ли? Да, в промоте в Phantom Gamer HD. Аре, бързо. Ето. Така. Посаждаме този недавард. Защо така лаги? Знам. Престъпни си Майнкрафт. Няма, сега не. Сега снимам. Добре, айде, чао. Тям на уроци. Окей, аре. Чао, YouTube. Добре, така. Сега да мерим вода. Ето тук май имаше, да. Хубава памет, тук има някаква фермичка. И да, сега ще направим малко стренчки и ще излезем да се бием. Ще чакаме там да ни убият 2-3 пъти и след това да ни набият чекила. Да. Почнем с глупостите. Които не съм казвала в клипа, но вече мисля да ви говоря малко така повече простоти, за да са кефите. Нямаме голстон, идеално. Тук има. Добре. Това ми привлече вниманието. Тук май имаше ендърсетове. Ако не бъркам. Такъв то меч. Тук имаше ендърсетове. Къде са? Ето. 2 ендърсета. 1,5. Тук. Крипър сордовете. Взимам го! Махни се, помяр!
Майка ти... Тук... Какво беше? Е, това го вземам. Да, и така. Да. Нов фризворд не ви клипа. Защото иначе ще ми отдрежи главата, ама... Няма нищо. Да. Добре, аз съм в Pro 2. Да, това ще бъде някаква тъп пипи. Масе тая, нови пука. Вече събрах две бъдърки. Да, скоро очаквайте. Извинете. Това беше доста просташко. Да, извинете, че се оригнах. Ако сте го чули, да. Може да не сте го чули, може да сте го чули. Да ви знам. Да. Сега тук ще направим малко тенчки, отиваме да ги бъхаме, защото са слабаци и не ми самират спишката. Оф, не. Умирам. Тук, добре. Това там ще го запазим, примерно ще направим някакви инстант хелтки или нещо такова. Ето тук слагаме глостона. Ето тук също, това също се правят пошънки. Ето инстант хелтка я взимам. Това е. Добре. Да не ти пука. Ето сега ще вземем малко стренчки. Колкото да ни заболи пишката. Ето тук ще ги сложим. Ето така. Ще си вземем две. Да. Спаун. И ще видим кой ще мре, кой няма да мре. Преди малко снимах клипа и направих бая килчета. Да, използването на хак забранено и всеки, който е качил клип, получава 50 точки. Аз съм получил 50 точки и така. Сега ще изпия тази страничка и ще отида да убия онзи там, който се прави на големия машкар, но сега ще умре. Ела, пишко. Ела на мама детето. Умри, умри. Не, това беше хакер, видяхте, хакер. Пълен хакер. Да, видя се как ме удари, беше с шарп 1. Видяхте колко сърца ми свали. То не е умрял, Сигурно умря от файра. Може да е умрял, да я го знам, сега ще го видим. Да, сега ще видим, ако умрял. Ако не е умрял. Ето го. Уау, помил. Кучко. Тук. Уау. А, не, ти си лошо. Лошо, коте. Лошо. Остави ме на мира. Остави ме, бе. Добре. Остави ме. Остави ме на мира. Кажете хай на YouTube. То е едно хай, то клипа свършва, така че няма какво да ви казват хай. Да, това бяха аз, Phantom Gamer HD и това беше водичка. Мисля вече всеки клип да го завършвам така. Видяхте интрото, което ще ви излезне в началото. Новото интро, което аз лично си направих. И ако някой може да ми направи интро, да заповяда, да. И да, аз бях Phantom Gamer HD и това беше водата, в която съм се скрил. Да, това тако е. Цялата дърт. What the fuck? Добре, бях аз, това бях аз. До скоро там е оня съдната, където преди малко ма гонеше, да го духа, да го лапа, смята. И да, чао.